Господин Пулев, благодаря ви за отделеното време. Вие сте боец на много високо ниво. Това, което ми е любопитно, според вас какви качества са нужни на един боец, за да достигне до това ниво, олимпийско ниво и то върха? Какъв характер е нужен за това ниво? Ми, Несломим характер с една дума, непоколебим, упорит. Това са качества, които трябва да притежава човек, ако иска да се развива професионално, в който и да е спорта. В бойните спорта още повече, защото има по-голямо проявление на психологическата страна. Да. Вие сте играл с Александър Усик преди доста години и то беше наистина равностоен, интересен двубой. Ако сега погледнете на Усик и на успехите, които той постигна, вярвахте ли го тогава, че този човек ще стигне до такива върхове? Беше и тогава доста особен, доста нестандартен боксер. Не съм предполагал, че чак толкова много ще се доразвие в професионална насока, професионалния спорт, защото ние играхме на олимпийския бокс. Но тогава, когато аз играх с него на Олимпиада и загубих, имаше и много негативни коментари за загубата. Разбира се, поздравления, но и много негативни коментари. Мога да кажа, че след колко години вече, 14 години по-късно, историята му оправдава. Да. А да ви попитам, много пъти сте стъпвал на ринга и сте се справил с това напрежение. Но какви са емоциите за един боец, който се състезава на такова високо ниво в моментите преди да излезе на ринга? Винаги има емоции, колкото и да си опитен. Ето сега по-младите, които ги тренираме в залата, които ги изкарваме на ринга и на състезания деца, ме питат, като седиме, питат какво е, има ли момент, в който тая тръпка, тая емоция намалява. Се успокоиш да си по-спокоен, да си по-уверен. И аз им отговарям, че всъщност с времето човек се научава да контролира тези неща и да станат негов приятел, т.е. да му помагат. Защото те са нужни до едно ниво, до което да не подценяваш, да си фокусиран, да не пропускаш определени етапи от мача, защото в бойните спортове, бокса, стотна от секундата е решаващо. Последен въпрос за вас. Какво бихте казали на млад състезател, който гледа вашата кариера, възхищава ви се, иска да постигне вашите успехи? Какво е важно да направи това момче, за да стигне те висини? Само един съвет, е трудно човек да избере, но трябва да е много постоянен, много постоянство, по-малко суета, по-малко социални мрежи и да се труди. Това Много ви благодаря за отделеното време и ви желая успех с всяко начинание.